Хора, извинявайте, но последните 50 секунди от втора част няма да ги видите, защото минах 30 минути. И така, давайте продължаваме напред и ние стигнаме тук до нивата, до бясното кръстовище. И брат, айде тук бе, карай пред мене. Ги нивите, може би не сте видяли уния хора. Някъде, там между храстите. Карай напред, брат. Брат, но ясен турбина много пуши, много е разбита турбината. Аз сега ще чуете звуци, всекакви звуци издава това моето колело. Ще се изпоматушим. Брат, няма ли малко, бе? Кура, направо не мога да карам. Хайде да го изпреварим. Ще можем ли? Стигте ли? Не можем да го изпреварим. Ой. Има един бесен завой. Иска да се начечева, но каза да няма толкова проблеми с качеството. Но като какво се прави? Добре, да привърши клипа и обръщаме към втората минута и половина ще трета част. Тия клипове днес е мисля, че е 10-ти. Не е 10-ти. 11 септември. Между другото, не е дошла учебната година, но няма да има клип май до това. И затова честита нова учебна година, на добър час на всички, включително и на мен и на брат ми. Той ще е първи клас, така че добре си. Айде, брат, продължавай. Тук малко надолу, че тъпо се бях засилил се заговорил с хората. Добре, пичуе. Я чакайте да я покажа безкрайната хубава нива. Брат, намалей. Гледайте, бе, хора, гледайте. Гледайте каква красота. Красота, гледайте само. Гледайте, там се вижда летището. Там. Нагоре на летището. Така. Сега продължаваме напред. И клипа трябва да свършва. Така. Ще обърнем и пак пускаме четвърта част. Ай, пичове! Помагай им! Ай!